Значи това са мъж и жена, които са родени глухонеми. Дух на глухота. В мощното име на Исус Христос от Назарет. В мощното име на Исус Христос от Назарет. Ти дух на глухота. Излез вън. Излез вън. Заповядваме на ушите да се отворят. Ушите да се отворят. Отворете се. Отворете се. Прочуйте. Прочуйте в името на Исус. Какво става? Микрофон има ли? Стана ли нещо, мой приятел? Ей! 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 Чакай, не давай никакви знаци. Ей! Чуваш ли? Кажи да повтори това да казвам. Така, сега няма нищо да ѝ казваш. Ей! Ей! Може да чуваш? Чуваш? Слава Богу! Слава Богу! Слава Богу! Тих! Мама! Тих! Кажи мама! Тих! Мама! Иисус! Иисус! Слава на Бога, моето момиче, чуваш, нали? Ушичките, папа! Слава на Бога! Чува ли? Така казва. Чува. Казва, че чува. Я да видим сега това. Това е съпруга. Сега вече в къщи ще си говоря. Слава на Бога! Така, вършите микрофончето. Дух на глухота. Казва, че чува. В мощното име на Исуса. Иди я проверявай сега. Дух на глухота в мощното име на Исус. Алилуя! Видяте ли? Гледай какво става. Реагира. Подскача. Реагира. Господ Исус отваря ушите днес. Мама! Я дай микрофона. Мама! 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 Амин! Амин! Чува, да? Няма откъде да го разбере. Чакай, другото ухо да го запушим. А, да, я така. Ей!